Здравейте, приятели! Намирам се в град Клисура и до мен е директорът на музея в града Христина Калчева. Здравейте! Здравейте! Искам да ви попитам, госпожо Калчева, какво могат да видят посетителите на град Клисура в музея? Какво е изложено тук? Да, музеят в град Клисура основно е свързан с участието на града в Априлското въстание. Основната част на експозицията тук на втория етаж, където се намираме. По хронология обаче експозицията започва от първия етаж, където е показан живота на града през Възраждането. За да могат посетителите да усетят участието на клисурци във въстанието, за да разберат как тези хора са били готови да пожертват всичко, което имат в името на нашата свобода, трябва да се разгледа експозицията на първия етаж. Онова, което изненадва посетителите там, е инсталацията за изваряване на розово масло. Защото Клисура е типичен планински град и по принцип това, което са правили хората, е да отглеждат овце, да произвеждат вълнени плодове и дрехи, което им е носило един изключително добър доход. На малко по-късен етап клисурци са едни от първите, които насаждат маслодайна роза и стават водещи в производството на розово масло. При положение, че една четвърт от получаваното по българските земи идва от Клисура, могат да добият представа колко заможни стават клисурци благодарение на тази дейност. Освен това ще разберат, че клисурци не са били обикновена рая. Те са били част от така наречената привилегирована, имали са възможност да пътуват, да носят оръжие, да не плащат всички данъци. И всичко това е осигуряло един относително добър живот на тези хора. Имало обаче нещо, което им е липсвало, и това е да се нарекат отново българи. Именно в името на това те се включват изключително достойно в Априлското въстание. Начало с родения в Клисура Никола Караджов, да, който има паметник точно пред музея. Да. Той е типичен пример за това колко са жертвоготовни клисурци. Защото това е един сравнително млад човек, който току-що е създал семейство, има син на една година, изключително заможен, завършил много добро образование за времето си, получил много добро образование за времето си. Бил известно време учител в Пловдив и след смъртта на баща си просто поема търговските кантори, които те притежават не само в Пловдив, а и в Цареград. И нищо от това не му пречи той да се включи във въстанието и да изрече онези пророчески думи: Отечеството иска живота ни и ние ще му го дадем. Да, това наистина е много интересно, защото виждаме и много такива примери в много други населени места в България, където избухва въстанието, как хора, които са заможни, които имат възможности, образовани, така посветени в културата хора, оставят всичко, дом, семейство, пари, имот и отиват и умират за свободата на България, точно заради това, което казахте вие в началото, да могат да се нарекат българи. Това е изключително силно. Искам тук да отбележим, че в музея в Клисура може да се види и личната библиотека на Христо Данов. Да, това пропуснах да кажа, че първият етаж проследява и развитието на просветата в града. Защото клисурци са били не само предприемчиви, не само изключително богати, но изключително будни. Още в зората на Възраждането в Клисура има училище, при това макар и килийно, клисурци смятат, че и момичетата имат нужда от що годи да бъдат грамотни. Тоест в килийното училище са обучани и момичета, и момчета. И след това светско образование е въведено от Христо Гроев Данов, който е роден в Клисура. Това е също факт, който е малко известен, защото градът, в който Христо Данов разгръща своята печатарска дейност, да, и в който живее през по-голямата част, е Пловдив. Но това, което той прави за своя роден град, е изключително много и не случайно Данов е първият почетен гражданин на Клисура. И в нашия музей може да се види неговата лична библиотека и една уникална придобивка, една печатарска преса, която Данов купува 1874 година в Виена, тогава когато в съдружие с Янко Ковачев открива там печатница. Тези машини по време на руско-турската освободителна война са внесени в страната, като Данов държи на това да бъде Пловдив.
И след това той ги заменя с по-съвремени, защото тази и останалите са механично задвижване. Това е причината тази преса да работи. С нея правихме демонстрации и идеята е да бъде използвана точно за тези цели. Да, това е изключително интересно. Надявам се, че така доста хора ще придобият интерес да дойдат и да видят печатарската преса или ще библиотека на Данов. Изключително велик човек в нашата история. Тук до нас виждаме и камбаната, с която е обявено априлското въстание в Клисура. Това е автентичната камбана ли е? Това е оригиналната, камбана от храма Свети Никола, който в Клисура обикновено наричаме Старата църква, защото това е храма, който е действал по време на въстанието, от който е обявено началото на въстанието. И това е наистина най-ценният експонат на музея, защото камбаната става свидетел на изключителната радост на клисурци. Те смятат, че на 20 април са доживели да видят българското. И не случайно вече, виждайки се по улиците, се поздравяват с честито ви царство и отговорът е да живее България. В същото време камбаната става свидетел и на необикновената трагедия на града, защото участта на клисурци е изключително трагична. Те заплащат твърде висока цена за дързостта да възстанат. Оказва се, че са единствените, които правят това тук в района на Гьобсата или в района на Карловско. Доколкото знам, Клисура е била опожарена. Да, на 100%. Да, до основи. Това е, може би, най-пострадалия град. Да. Да. В априлското въстание. Да, на 100% унищоженото селище, единственото селище, което тогава, по това време е унищожено. След това вече има и други при придвижването на... Той избухва сравнително бързо, само 2 часа след кръвото писмо. Точно така, защото точно Никола Караджов, за когото говорихме, е там. Той се връща от Панагюрище, става свидетел на това, което се случва в Копривчица и това му дава основание също да подпише кървото писмо, което заминава към Панагюрище. Това също е малко познат факт. Да. Не се пише и в учебница никъде. Точно не се споменава, че Никола Караджов преподписва писмото. Обикновено, когато идват деца, ние им обръщаме внимание на това, защото почти няма българин, който да не знае кое е кървото писмо, с какво се свързва, но този факт, че е подписано от един клисурец, наистина е малко известен и така в рамките на шегата им казваме, за да могат да разбера защо е необходимо, че тогава явно имало фалшиви новини и по този начин е потвърдена достоверността на събитията в Копривчица. Времето, което дели Клисура от пукването на първата пушка в Копривчица, е това, което е необходимо на Никола Караджов да преодолее средна кора, яздейки на кон. Камбаната се намира днес в музея благодарение на желанието на клисурци да я притежават отново, защото като един от най-ценните трофеи тя е била заграбена. В Клисура идва Башибозук и затова градът е бил не само унищожен, а и ограбен. Като последните, които вече няма какво да вземат, са взели дори керамидите от покривите и пероните от вратите и прозорците. Тук е редно да споменем и за участта на клисурци, които една част от тях успяват да се измъкнат към Копривщица. Да. Отиват в Копривщица, обаче там местният Тусумбей, който води Башибазука, иска от Копривщица, от населението на Копривщица да предадат всички клисурци. Така ли е било? Клисурци се станали с жертва на, на Копривщица? Да, разказите за това какво се е случило в Копривщица са много противоречиви. Местните клисурци твърдят, че изобщо не са били приети. Ние имаме спомени на участници, присъствали на събитията, които по друг начин ги предават. Но има няколко факта, които са неоспорими. Един от тях е, че клисурци са били изведени на една поляна. Дали са били там и изобщо не са били пуснати в Копривщица, или са просто са били изведени, не се знае, но така или иначе те са смятали, че е дошъл последният им час. Това, което осветява намеренията на турците, каквито и да са били те, е една природна стихия. Просто вали дъжд, който не спира ни наред. Но клисурци смятат, че дължат спасението си на Богородица, която ги е закрилила. С тях е една икона и тази икона е взето едно дете, което взема от домашния иконостас и така тръгва към предварително определеното място. В дните, в които градът не е нападнат,
това са между 20 и 26 април, ръководителите на въстанието определят местност в Средна гора, в която всички да се отеглят. И това дете, тръгвайки натам, взема тази икона, която също може да бъде видяна в музея. И тази увереност на Клисурция в закрилата на Божията майка е причина храмът, който те построяват след освобождението, да бъде наречен Успение Богородично. Той се намира тук в центъра на града, срещу сградата на музея и е построен на изключително символично избрано място. Клисурци след освобождението разрушават единственото нещо, което е останало от старата власт. От времето, което напомня за онова онези робски години, разрушават конака и на негово място изграждат храма на своята вяра. Ами сега предстоя да заснема целия музей, за да го споделя с нашите зрители в интернет и дано повече от тях проявят желание да дойдат в Клисура, да посетят музея. Благодаря ви много за тази информация, госпожо Калчева. За мен беше чест. Може ли само да добавя нещо, защото обикновено идвайки посетителите питат къде е истинското черешово топче. Нека да подчертаем, че в Клисура няма запазено оригинално топче. Право на колегите е да твърдят, че те притежават някакви такива. При нас обаче всички, които са направени, 15 на брой, са използвани за защита на града. И знаете, че ако не след първото употреба, след втората те се пръсват. Да. Затова топчето, което се намира в залата на втория етаж, е макет, показващ действителните размери. Нека посетителите да знаят това, а мисля, че за малко местата, където е показано такова нещо, това, което е на фасадата на музея, то е с още създаването проекта на сградата, която е строена точно с идеята да бъде музей 1926 година и то е част от фасадата от тогава до сега. Благодаря ви много. За мен беше удоволствие. За мен също.